Първият свръхлек самолет, създаден изцяло у нас, вече е факт. Екипът, построил прототипа на Дар-23, го показва ексклузивно пред Нова. Изпитанията на модела, който носи традиционното наименование на поредицата от наши самолети, ще приключат скоро. Рафтинг, параглайдинг, дрифтинг и дори балконинг. Всевъзможни екстремни и буквално крайни спортове. Но има един от тях, който никога няма да загуби първенството си – спортното пилотиране. Интересът е огромен, защото българина, за разлика от другите европейски народи, може би това ни е вродено на времето още от коня към техниката. България е произвеждала самолети в миналото. Първи от серийните е бил Дар-1 в далечната 1927 година. А от тази година в строя влиза наследникът му – Дар-23 модел 2. В проектирането на тази нова версия на Дар-23 беше използван опита по олекотяване, който се получи от Дар-Соло. Така едноместният предшественик вече има двуместен събрат. Предназначението – обучението на пилоти в леката и свръхлека авиация. 18 000 ултралеки самолети има само в Италия, да не говорим в другите държави. Полека-лека идва и насам. И бъдещето е голямо в развитието на тази авиация. Идеята е да се обучават пилоти юноши. Разбира се, първо предстоят изпитания и сертифициране в Германия. И така, Дар-23. Изцяло българско производство. Готов за полет. За двама души приятна екскурзия. 600 метра височина и да кажем 100 км в час. Доста добра скорост, наистина за приятно изкарване. Първият полет се оказал изключително успешен. Излита някъде около 60 км в час. Крейсерската скорост е 100 км в час. Преди полета на последната до момента разновидност на свръхлек изцяло български самолет, за новините на Нова, Данаил Глишев.